И здравейте хора, аз съм Мързи и в днешното видео на Brawl Stars ще направя предизвикателството с ако ме убие Броулър, в следващата игра ще играя с него, ако го имам, защото аз имам 60 Броулъра. И да, и мисля да започна с Байрон да играя. В смисъл, картата ще бъде добре. Нека започваме. Мисля, че 3 игри ще стигнат. О, Стар Шили! Окей, явно този е 2018 плеер. Сега не знам. От Search Off. Кукнат съм. Аз съм... Ама аз го убих. Еми, хора, не започваме добре. Ще играем с Search. Тази игра, която предстои. Ако искате още такива чаленджи, може да се абонирате и да лайкнете клипа. И да. Има нов апдейт на Brawl Stars, но това в следващото видео. Ще изясняваме новия ранкет, новите скинове и дали си заслужава самия ранкет пас. Трябва да си събера супер, няма как. Така. Това е Биби. Тук ако няма Роса, не знам. Окей. О, буквално... Добре. Имам отново супер. То от Creature of the Night. Ти си най-слабия. Ти си най-слабия. О, не. Сега ще ме изяде и ще рейджне. О. Айде, аз съм кукнат. Не. Нищо. О, не. Това знаете ли какво означава? Че... В смисъл... Герой, който ме бие Фанк. Аз го нямам. Трябват ми само още 300 джема. Така, ще продължим с Search. Да. Така. Мисля, че до мен е Отис. Но си нямам и на никакво. А не Dynamite Song Tutorial. Може ли само да те хитна? Чай. Не! Не! Мале. Този как искаше да ме убие? И между другото, вижте долу дясно, ето тук при гаджетите, имаш вече безкрай гаджети, което е мега якото, но гадното е, че имаш кулдаун, което е мега зле. Мега яко и мега зле, това знам. Това е факи. Може ли да си събера супер? Няма да ме оставиш отвратителен крол. Поне да го държа на рейндж, това ми е целта. Да бе, би ме, сега ще набия аз тебе. Извинете. Господин Бул, искате ли да ми дадете просто да ви хитна 2 пъти? И... няма да се разберем така. Не. Умирам. И... Мишън шилде! Така, хора.
Не знам коя играше, но ще играем с Едгар. Айде, предпоследна игра. Ще има последна. Не, последна ще е. Но ще има хаштаг бонус. За ти влиза конт. Така. Сега е време първо място. Ако не е първо място, хаштаг бонус просто. И та Пайпър. Не бе. Това е броса. Така. Шит. Искам да си изхъби това. Гари. Бум, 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 бум. И той има кулдаун. Не. Видяхте ли го това? Кой има... не. Пайпър ме уби. Хаштаг бонус. Играем с Пайпър. Последна игра. Ако е първо място, или второ, или трето, трябва да се абонирате и да лайкнете клипа. Игнорирайте, че ми даде ботове. Нищо не сте видяли. Imagine да умра от бот. Аз вече имам хипер. Това го искам на реплей. Това беше мега якото. Това е мега добре. Аз с 5 удари съм си заредил хипер. Айде, умирам. Окей, интересно как не умрях. Но... не. Не. Не мога да го оцеля. Представяш ли си? Не мога да го оцеля! Хилни се, мързи, хилни се. Махни се. Държате на ранги. Добре, станах срещу Сквики. Wakey, where are you? Я гледайте са. Пускам. Бам. Айде. Първо място, това означава да се абонирате и да лайкнете клипа. И да. Можем ли да достигнем колко лайка? 25 лайка. 25 лайка, ако ви стигнем, просто ще... Браво. Това е. И да. От мен